Костаманеци, аз съм Табилката и това е следващия епизод на Майнкрафт. Престо сега ще ви покажа, ако с някакъв ваш приятел играете. Разправете заемата и се биете. Можете да направите така. Ето така с плашпошенките и стрелите и преносвате такива swiftness, да го забавяте и по-лесно да ви като го бивате с високо далеже, защото се движи бавно. Сега, въпреки че не мисля, че има нужда да показвам как се прави нещо толкова елементарно, аз пак ще ви покажа. Значи, трябва ви 2 обсидиан, диспенсър, ливър, репитър, пистън и слаймблок. Машината става последния начин. Само, че две една до друга не може май. Също май може, но ще се бъгат. Така че предпочитам да ме наложи. Видите така. Тук слагате левъра и слагате така. И ви е готова машинката, слагате вътре пошенки, се получава. Да. Също така, това е нещо като абсолютно същото като това. Да, тук трябва да има едно тикче. Това е като това, само че не е огнен арбалет, затова по същата логика може да го използвате като обикновен арбалет. Май не става с обикновен, то явно не става с обикновен стрели. И това беше от мен, надявам се да съм ви помогнал и до виждане.